ентусиазма и запазеният автентичен фолклор от нашата област с председател професор Наталия Рашкова и членове доцент Катя Михайлова и главен асистент доктор Яна Гергова. За доброто настроение на всички! Извънредно! И като начало на нашата програма ще чуете номер 29 за журито на страница 5. Гайдите на Асеновград, гайдарска формация, големите гайди, с художествен ръководител Стефан Янев.